За трета поредна година събираме къщата от нашия град. Събираме това, което остава извън познатите туристически маршрути. Малко известно или неизвестно. Дали това не е истинския град? Включете се и вие, споделете спомени, снимки, любов. Здравейте! Днес не е телевизионен омбудсман, няма да говорим за политика. Днес сме на територията на непознатия Пловдив. Нози Пловдив, който искаме да вкараме, да кажем, в туристическите маршрути, защото е по-различен от официалния Пловдив. Смисълът на тази наша инициатива, която продължава вече 3 години, или тя се роди, след като, честно казано, ми писна да гледам 5 едни и същи кадъра, които се възхваляват, че това е Пловдив. А Пловдив е 5000 кадъра поне. Така, когато дойде чужденеца в Пловдив, официално и го развеждат. Или не същ маршрут, нали? Малко по главната, горе, стария град, амфитеатъра, римския стадион и по някоя друга къща, там музейче и това. Както ми каза при 2 години един такъв гост на Пловдив, бивш министър-председател, между другото, вика, бе, това, което ми разказват вашите екскурзоводи, аз мога да си го прочета в интернет. По същия начин е разказано, с някаква такава, като за учебник. Та се замислих аз, не може ли да има да показваме един друг Пловдив и ви показваме различни сюжети. Някои от тях също са в някаква степен официални, известни, но не са официални. Та се сетих миналата година там в Италия, българи ги развеждат в град Алто Бело, ли беше градче, и ги водят в къщата на Джузепе. Къща мъничка са е. Покрива е малко бамбашка такъв, та затова е туристическа ценност. Влизаш, посрещате Джузепе, минаваш спалнята в кухнята, накрая ти на черешата ти набира череши и да черпи с череши. В кой там съседен град италиански отиваш, къщата на Леля Мария, сядате в дворчето и тя вади от избата и ни ликьори домашни, да черпи с ликьор. И така, в Сахара отиваш в къщата на Ахмед, ама тя не е къща, е пещера. Ма вътре му си е като къща, с черджета, миндерчета, кухни и така. И Ахмед те черпи с 2-3 смокини, не смокини, фурми. Пловдив някой да е виждал такъв маршрут, има го навсякъде по света. Сигурно от кой знае колко години. Що Пловдив никой не се сеща. Та сега фантазираме, че на нас не възлагат да направим един такъв маршрут из пловдивските къщи. Не из големите там забележителности, а из обикновените семейни къщи и може сега, малко силничко е от първия път да осигурим вътре и обитателите да ни посрещат, поне отвънка да ги видим, въпреки че може и това да се направи. Да има маршрут посещение в къщата на Иван и Пенка, нали? Които са наследници на рода Еди кой си, а къщата им е на 200 години или на 150 години. Ама трябва малко, как да кажа, фантазия. Та сега, заедно с вас ми се искам да направим един списък, наричаме го условно, 10-те пловдивски най-красиви или най-впечатляващи къщи, които заслужават да бъдат видени. И на тази база ще направим едно филмче. Сега няма да ви ги показваме, тези, които ги имаме вече. Кои са най-интересните къщи, които смятате, че са достойни да бъдат показани на туристите или поне
ние така да ги имаме предвид и като минаваме да ги заглеждаме. Защото има много къщи, които даже не забелязваме, а заслужават. Сега, ако трябва да тръгнем от най-известната пловдивска къща, семейна казано, това според мен е къщата с куличката или джаковата къща. Горе, знаете, на скалите над тунела. Тя е строена някъде към 1928 година и е била голямо събитие. Затова разказвали сме или някой ни разказа, че когато през април става земетресението, пловдивчани там от махалата, след трусовите, вместо да излязат и да видят дали са живи комшиите им, гледат дали е паднала куличката. Куличката е била... било голямо архитектурно нововъведение. Тази къща са снимани няколко филма, един сериал. Той не е снима в къща, но е използвана е така красивия вид отвън. Днес, като се поразрових и намерих нещо, което не знаех, че Людмила Живкова хвърлила око на къща или я харесала, не да я открадне, а да бъде запазена, искала веднага да се превърне паметник на културата, хората да бъдат изгонени евентуално. И така, ето и записвам, аз се записвам, давам първото предложение, вие сте на ход, ако още си мислите, аз имам още. Къща с количката. Здравейте! Ало! Ден, господин Зоров, Меча си обажа на телефона. Да. Добър ден! Добър ден! Обажа се Меч на телефона. Да, да, здравей! Аз предлагам тук в нашия квартал, Царов, къща Белия дон. Това е на Барматаровите, това е една стара къща. Аз живея срещу нея. На кой адрес е тя, че аз не мога да се сета? Така, значи предлагам Камела. На Теодоси Спасов, къщата на Милио с баба Гинчи, с Елия Гинчи, тя е жена ми с нея работила. Другата къща, която предлагам, това горе, която казах, тая къща, това е било общежитие на Антон Иванов. Не знам дали знаете, че горе от едно, когато се вижда. На коя? Тая къща. Чакай, че не може. Значи първо къща на Праматарови, тя на кой адрес? Праматарови, Белият дом се води тук, на Въвцаров. Или в момента Въвцаров се води. На Въпцаро. Да, това е една емблематична къща, голяма, която тук е историческа в квартала, те са били най-богатите. Горе-долу към кой номер е? Що ще пратя някой да я снима? И така ви казвам, когато завидите от Кладския възел посока изток към Камела, след светофара в Лео, тя е емблематична къща, голяма. Добре, жена. Целият квартал е знай. Така, другата е на Милио, къщата на Теодоси Търновски, така ли? А дали спиш, тя ли е леген, че с моята съпруга са работили над 20 години заедно. На това пространство майката, те в чак са живели. Дали стои, вие знаете, че там е са родило... Милио живял там, е почнал да. Да, ние сме я снимали и я показваме често. Вие, абсолютно веро, че вие показвате много често. Другото е, това е тунела юг, горе къща, като казвате, че си горе. Това е било някога общежитие на Антон Иванов. Аз така са по филми... Къщата с куличката. Абсолютно също говоря. Да, или Джакова. И на Заимов, уния с куклици, уна е емблематична къща, която... Нимфите. Тя сега е Геданов. Да, Заимов, е къщата на снимфите, нали? Абсолютно също, която... Аз не знаех и съм минал хиляда пъти от там и не съм я виждал. И това е моите предложения. Добре, благодаря. Благодаря. Сега, къщата на Милио, тя не представлява никаква ценност. Архитектурна говорим, освен кой е живял там. За нея имаме вече филм. И за къщата с нимфите имаме филм. Тя е невероятно красива къща и аз я открих миналата година, след като един милион пъти съм минавал по Заимов или Христо Геданов, а преди Заимов как се е казвала? Фердинанд. А преди Фердинанд как се е казвала?
улица, казвала се, доколкото знам, към чифлика на Юсуф Бейли беше. Тя даже не е имала име. Така, улица Христо Гиданов днешна е един нанис от архитектурни бисери. Ще стане дума по-късно за някои къщи. На главната, макар че там са основно са големи къщи, не всички са семейни, да ги наречем, има няколко също, които за Стария град, сега не знам, той си е отделна тема, Стария град. Там има много известни къщи. Ма коя ви е най-любима в Стария град? Честно казвам, на мен не е точно да кажа, са ми втръснали да гледам снимки на, там, на Георгиади, на музеите, които са и така. Моята най-любима къща, защото не е симетрична, да, както са класически са в Стария град, е синята къща на Павлит или беше тя. Има и други къщи, разбира се, ценни. По Отец Паисий има интересни къщи. В Капана, макар и малки такива къщи, те са ги правили колкото е Дюкяна и нагоре. Та, слушам. Ало? Да, Евгений, една от емблематичните къщи е на гарата, която се намира до бившата фурна на Байти Англо. Точно къде държише дрова на заведението. Това са четирима братя, преселенци от Северна България, преди Втората световна война. Барбукови, има паметна плоча там. Преди джумаята, Бар Хавана, това е било тяхно. Имали са бузаджийница там. Четирима братя, бузаджийница, сладкарница и фурна. Това са едни северняци, които са дошли в Пловдив и са устроили горе-долу легендата на Пловдив. Прекъсна. Да, честно да ви кажа, този наш зрител ме изненада, тъй като за Барбукови, ама нищо не съм чул. Къп пловдивчанин съм, аз и историк. Пък и там съм минавал край на Баги Ангел фурната и не съм обърнал внимание на тази къща. Къща стана дума тук около гарата. Къщата на ъгъла, където се събират руски и Васил Априлов, дето беше фурна, така заоблената къща. Тя също, те са, тук да ги познавам до някъде наследниците. Тя също е интересна, това е, ако не се лъжа, Баухаус. Значи ние имаме от една страна на главната, имаме Пловдивска къща или Възрожденска къща в Стария град. Имаме по главната сецесион или ар-деко. Имаме Баухаус. Има изготвени маршрути по Баухаус архитектурата. Могат да се намерят в интернет. Здравейте! Ало, Евгений, здравей! Андрей се обажда. Кажи. Това май ще е много трудна задача, само 10 къщи, защото за щастие в Пловдив все още има много хубави къщи. Ще направим две серии, айде. Май ще трябва 10 улици направо да са... Казвай сега. Като тук, като Велико Търново, като Антим Първи и така нататък. Ама аз да ти кажа, тогава аз гласувам за на Хаджи Петрови къщата, много ми харесва, там горе на Сахатипе. И отстрани от тяхната е... Тази дето има плоча на Захари Стоянов, че там е живял една такава оранжева къща, не знам как точно се казва, от другата страна на улицата. А и горе, още по-нагоре на Чепето, тази каменната къща, протестантската сграда ли беше? Една да. И не, църквите ги оставяме настрани. Говорим за домове. Да, ми тя май е жилищна или не? Не знам. Ще живеят хора в нея. Да. Добре, няма... Това е за сега, но мисля, че цели улици ще трябва да се търсят. Добре ли, ако трябва, напиши писмо или да си поговорим. Сетих се за една къща, да ни я забравим, става дума през години, която я няма. Така наречената зелена къща в началото на капитан Райчо. От Тримон, от другата страна, разрушена е.
Има, разказвала някой от нашите зрители, преди да я разрушат, но, значи, 50-те години края, но Тримонциум вече го има и казва на тераста на Тримонциум, седнали чужденци, там немци или австрийци или извадили ни картони и рисуват зелената къща. Има запазени снимки в албумите на Мимо Райчев, я има. Тя е наистина в някакъв там алпийски стил. Ли. Между другото, в тези времена хората, които образовани, богати, разбира се, са искали да направят индивидуални къщи. Като се каже къщата на еди, кой си изплува нейния образ. Както казваше един стар пловдивчанин, мой приятел, вика, с какво ние старите пловдивчани се различаваме от каскета джиите, които и дойдоха 50-те години. Ние живеехме в къщи. Всяка къща си имаше име, а с каскета джиите живееха в апартаменти. Разбира се, някои от тези къщи с апартаменти са също заслужа. Белия дом на руски, на Иван Вазов. Та така, още една къща да добавя. На Мали Богдан, която е полуразрушена, Божиловата къща. Която вътре е имало виенски мебели. Идвали са министър, председатели и генерали, сега една съборетина. Ало! Здорово, позволявам си този път да се обада и се извинявам за това, че се обажа този път. Ами най- от къщи, която е историческа, това е вашата сграда на Пики. Имаше това предаване за хората, които въпреки имаха служен магазин. После за Тумасян. Значи това Тумасян, която е, вижда съм в логи между Велико Търново и Руски, да не говорим, как се казва. Добре, прекъсвам, защото пак казвам, фабрики, като нашите или на Тумасян, не говорим за семейни къщи. Руми Иванова ни пише, една много красива емблематична къща на улица Иван Вазов 29А, подарена от Кудуглу на сестра му. Ай, сега не мога да се сета. По Иван Вазов има доста. Касана за Кудуглу, от ляво на руската книжарница, Братановата къща. Тя може би се води на Гладстон, наскоро е завършена. Тя е Кудуглу е подарявана Тудуглу, а Братанови са наследници, мисля, и е така добре реставрирана, невероятно красива къща. Братанов има отека на Джумаята, лаборатория, да припомним така. Ало! Ало! Да. Добър вечер. Добър вечер. Господин Тодоров? Да, слушам. Не съм от най-старите пловдивчани, но с умиление си спомням една къща, която беше отдесно на механа Тракия. Там беше разположен по едно време стационара на кожния диспансер. Доколкото си спомням Куцуглу или нещо подобно, онова беше невероятна къща, която беше превърната в лечебница. Другото нещо, което си спомням срещу католическата църква, имаше една къща, цялата в бяло, по прозорците постоянно висяха войници, там не си спомням какво векерение е било, нямам идея. Но това са, особено първата къща ми е правила невероятно впечатление с простора си, с помещенията си, въобще как е била използвана, реституирана ли, нямам изобщо никаква представа, но беше наистина невероятна къща. Ма няма ли я вече? Да, няма ли я? Не, не знам, не мога да се сетя. Като тръгнете по Лейди Странкфорд, да, да. Отляво. Е, механа Тракия. Над механа Тракия, да, точно така. Добре, добре. Някой ако знае нещо за тази къща, иначе за тази, която стана дума, среща католическа църква, тя е извън класацията, защото не е семейна къща. Това е било дом на инвалида или на военно инвалида ли беше. И преди 20 години тук дойде един човек и донесе плочата или част от плочата, която е била на фасадата. Когато са бутали заради кръстовището,
тази интересна къща с стоманини въжета, с не знам си каква механизация, била много здрава и имало плоча, че е построена, с не знам си какви дарения за чест на военно-инвалидите. И той прибрал плочата. Къде е сега тази плоча? Ако над нея, ех, един спомен детски ми изплува, при много години над нея бяха сложили, ако не се лъжа, една от първите неонови цветни реклами. И имаше някакви доматки или какво ли, консерви или нещо, Булгар плод беше подобно. И помна с мама и тати, Бог ви ги прости, сме седнали пред Гюро Михайлов, още е паметника на пейката, и гледаме неонова реклама. Западът пристига при нас, променя се живот. Та така. Къщи. Различни, дайте да открием тези между... да довършат, хората едно време, ето, Божиловата къща до Чифлика, нали? Зелената къща, тя дали не беше на братя Мативи и големите колбасари. Къщи индивидуалности, къщи с характер, а сегашните повечето кооперации, какво ги обединява, кой стил, така наречения мутробарок, където те до колко етажа е законно и с това почва да правят едни кулички, за да още два етажа да продадат апартаменти. Разбира се, кихнали са на когото трябва да си затвори очите и да лавера. И скоро гледах в Кършака, от Карловско идвах и отсреща, и така няколко мутробароци наредени, ма грозотия. Всъщност от съвреме, ако някой някаква съвременна архитектура даде пример, но единствената къща според мен, която предизвика интерес, е така наречената крива къща срещу или до Общинския съвет, където има разместени там пропорции, но хората им прави впечатление и освен това, доколко знам, апартаменти са продадени за нула време. Хората искат да живеят в нещо различно, не в мутробарок, па макар да изглежда криво отвън, вътре не е криво. Ало? Ало? Да. Евгений, първият барок в България се заражда в град Руси. Не че Полив не е старинен, не че няма... Но в Руси пристигат австрийци, французи, германци от цял свят. И първият барок се загражда в Руси. Значи в Руси има толкова старинни къщи, австрийски, френски барок. Не подценявам Пловдив, но това е началото на барока в България. Добре, сега да не хабим време за Руси, може да имат те барок, но въпросът не е да имаш само барок. Русенци имат ли? Имат и стари къщи от типа на възрожденските. Мисля, че в една от тях са. Между другото, в Руси ме водиха в една кръчма, нещо като клуб на културните дейци, което си е едно времешна тип чифлик ли си ни, големи вътре помещения, запазени от сто и колко години. Ние не знам колко имаме такива стари заведения. Това е друга тема. Така. Казвайте други къщи. Ето, интересно ми е в стария град, където има много къщи и слава Богу, там много пари се хвърлиха. Но в крайна сметка, кажете ми, коя къща в стария град може да посрещне гости, както и разказах в Италия? Къде има жив човек в стария град? Това са резиденции, музеи, творчески домове, дом на това, дом на онова. Уви, значи докато с едната ръка ние запазахме стария град, с другата го унищожихме. Здравейте! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Преди малко един от зрителите спомена за две къщи. Едната беше на ъгъла на Мария Луиза и на Леонардо да Винчи. Бялата къща, където той спомена, че е виждал в прозорците войници. Това беше къщата
на един от братята Лукови. Чак, извинявай, повтори пак. Къща Лукови, къде е тя? Да. Къде? Да. Къде се намира? Беше на ъгъла на Мария Луиза и Леонардо да Винчи, бялата къща. Точно срещу нея, от друга страна на улицата, на ъгъла беше една едноетажна сива ниска къща. Там беше къщата на пианистката Стамболова, на Радка Стамболова. Нашата бе къщи, така. Тази къща беше взета след 9 септември от военните и там беше наистина векерето, където началник беше полковник Бръмбаров. Бръмбаров. Да. Така. А пък тази къща, за която споменахте и вие, на дом за инвалидите от войната на ъгъла на площад този Гюри Михайлов и на Лян Димитрова, наистина беше такава възможна сграда, а и аз много смътно си спомням някъде към втората половина на 30-те години, когато я строяха и ми правиха впечатление, аз тогава ученик в отделенията, за облицовката, едни големи блокови бяли и работниците ги режеха с едни голями триони, така на ленти, както също и спомням си почтата. Запомнил съм, че казаха, че това е врачански камък. Кой се ползва за облицовка. Той е мек такъп, нали специално за това се използва. Аз знам, спомням си, че когато 60-та година почнах работа в Тримончо и входа за домакинството беше от към Георг Димитров или сега цар Борис, настреща в един голям двор вътре средата беше една голяма къща с много интересен такъв като алпински немски стил, тъмно-зелено бойдисана с едни такива дървени еркери на Русеви, на един от братите Русеви, така си спомням. Добре, айди малко почивка, значи на Русеви. Говорим за зелената къща, която ви я няма. Здравейте! Ало, здравейте! Искам да кажа за една много хубава къща на програмата. Да. Слушам. Ало? Да, слушам ви. Ами, искам да кажа, с кой говоря? С водещия. Да. Края на Бунаржика, края на булевард Руски, края на Бунаржика, на единия ъгъл е края на Бунаржика, а на другия ъгъл има една огромна, достолетна, хубава къща. Ама много хубава къща. Знаете, всички знаете. Бунаржика на единия ъгъл, на другия ъгъл. На южния ъгъл. Да? Да, добре. Да, тази къща е била, моята майка разказваше, тази къща е била, от тази къща надолу всичко е било в градини и лошни градини и зеленчукови градини. И когато дойде от цар Борис III, приспивал в тази къща. А на кой е тази къща? Да, в тази къща. Той си бил избрал тази къща и в нея е приспивал. След 9 септември те я дадаха на жил фонд и аз влезнах веднъж, ще я разпъртошини ли върли, обаче все пак външността е запазена. Много хубава къща е, вие се сещате сигурно. Да. Значи, аз си записвам, за да можем да ги снимем и да направим един филм, да спомня пък Фердинанд, че идва в стария град, там където е къщата Злачо Бояджиев. Нищо общо няма Злачо Бояджиев с тази къща, но... Така, къщата на Стайнови май нищо не сме казали, на Тексим Типели се пада това. От Джумаята Каполените гори сега, тя вече
След дълги години опадък, при година-две започна ремонт. Честно казвам, скоро не съм се вглеждал. Имаше някакви спорове, че променят архитектурата. Мисля, че тя е точно Баухаус. Това е фамилията Стайнови, от които е композитора Петко Стайнов, търговци. Те са от Казанлък, май ли беше? Ало! Ало, здравейте. Значи, едната къща, която е супер красива, това е на Антим Първи. Там до на Хаджи Петров къща, през улицата от среща, което е точно на кръстовището. Със страшна архитектура, отдолу е, просто тя е направена така според наклона. Другата къща, малко по-надолу, като тръгнете към джумеята, в дясно, Леди Стракор, където почва, то е било полиция едно време там. Тя е толкова занемарена, но е страшно красива къща. Горе е с купол, долу имаше дълги години там един такъв часовникар ли беше, какъв работиш един човек. Жалко за тая къща, защото в момента е направо разруха, а е страшна архитектура. Добре, записах я и нея по-надолу към джамаята, където е била полицията с купол. Чакайте сега горе. Интересна къща беше, как беше на тя арменска фамилия, която беше пионерския дом. Те я купиха, не знам кои богаташи, и я направиха резиденция. Помните ли пионерския дом, каква къща беше? Тя и сега е още по-направена, ама сигурно не пускат вътре. Сулю и пулю, както се казва. Сега малко се отклоняваме за секунда от темата, да не забравя. Тук наш зрител ли, зрителка, майка, гледам снимка, пише дали сме чували за Удро Уилсън, американски президент, чували сме, който е буквално е спасил България от разпадане, там на Ньойския договор ли беше, и в момента на него е кръстена една уличка отвъд Столипиново към промишлената зона. И пита нашата зрителка, защо не започнем кампания? Поне английската гимназия да се кръсти Удро Уилсън или Пловдивския университет. Съжалявам. Говорили сме много на тази тема. Никога Пловдивския университет или още по-малко английската гимназия ще бъдат кръстени на този човек, който заслужава. Той да си стои уличката там, защото е американец, бе. Вие виждате за един бюст на Роналд Рейган, сега го нацапали го. Как ще допуснем ние? Ангел Гранчаров, нашия колега, разправящи, като предложил техникума Ленин да се прекръсти на Стив Джобс и вика, те им настръхнаха косите. Как така? Може Ломоносов или граф Игнатиев, ама къде сега? Уилсън бил спасил България. Много достоен човек и заслужил, ама американец. Няма как. Така, продължаваме нататък. Сега, скоро стана, сега като стана дума за тази, в края на руски, да кажем, тази къща, минете по-руски и гледайте архитектурата, която е останала. И си направете извода за времената, в които сме живели. Руски е една достолепна улица. Може би там не са най-богатите хора живели, но тук там има запазени, слава Богу, къщи с характер, с индивидуалност. А между една къща запазена и след това не знам колко метър разрушени къщи, за да изникнат ини кооперациики, които доколкото знам по-руски и по Иван Вазо, кооперациите, те са на, примерно, на железничарите, на пощенците, на поповите, на не знам си, които се събират, търсят връзки, избутват старата архитектура и построяват едни, ама то нищо няма като архитектура.
Те мутро барока е заслужавала, заслужава награда в сравнение с тези кооперациики по-руски. Сега дали сега, тогава как са строили, как са разрешавали, ама те просто са безлични. Хайде да ги кажа отново, каскетаджийски са тези кооперациики. Вътре може да са удобни, да са дали подслон и така. Ива Краева пише до бившата Березка. Да, сещам се. Тя сега какво е, дали не е пак дом на българо-руски, не знам си какво. Здравейте! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Аз ще ви кажа една сграда, която не е от преди 9, а е от преди 20-ти на години, която е много красива. Наистина е много красива. Тя е нова сграда, намира се на улица Оборище. Това е една къща, която е център за дистрибуция и продажба на италианска козметика, чиято фирма, аз няма да я кажа, за да не правя реклама, но който се сеща, може да се досети коя е тази сграда. Улица Оборище, която е... Знаете я къде е? Пресечна е на Брезовска. И като се тръгне на изток, след около 15 на 20 метра е тази къща. Много е красива наистина. Който иска, може да я види. Тази сграда, мисля, че също трябва да бъде уверен. Добре, благодаря. Мисля, че съм ходил веднъж, ама нямам кой знае колко спомени. Така, даже Ива Краева ни праща снимки от къщата. Къщата до Березка. Като отидахме в онзи квартал, къщата на, Нетко, на Каблишкови, на Нетко Каблишков, също е интересна. Здравейте! Евгений? Да. Има една къща, която е на ъгъла точно на Леди Странфорд, дето тръгва нагоре и Антим Първи надолу. А тя е, сграда на бившето италианско консулство. Точно срещу пионерския дом, дето пещерняците го взеха. Срещу пионерския дом, да. Да. Добре. Точно на ъгъла на Антим Първи и Леди Странфорд на кишето е. Тя добре. Е със страхотно отопление. Цялата къща отдолу, което едно време само там го е имало. Mm-hmm. По някаква случайност съм влезал там, когато беше на Алианс Францез. Там живееха те, тук представителите. Добре, добре. Сега тези дни започна някакъв дебат, много закъснял, за улица Карловска. По улица Карловска също имаше доста къщи, които може би не е кой знае каква световна архитектура, но като ансамбъл, това беше Пловдив от 20-те и 30-те години, разбутаха го пак, някакви модерни неща сложиха. И сега, ма какво да правим, асфалт ли да слагаме? Или павета. Свърши и Карловска. Карловска допреди 20 години си стоеше, отиде. Интересно ми се, кои са тези архитекти, районни, централни, които е така слагат кръст на Пловдив. Плащат ли им под масата, или са някакви кюлии дошли от някъде, или им нареждат отгоре. Ало! Здравейте! Добър ден, господин Тодоров. Значи, искам да ви напомня на улица Преслав, гръцкото консулство, представлява да. Така една уникална къща, въпреки че може би не е наша собственост. И на улица Петьофи, от гръцкото консулство, като тръгнете, тя е еднопосочна сега, защото от булевард Труски не може да влезете от улица Преслав, след трансформатора. Значи от дясната страна има една къща в алпийски стил на един велю,
не знам, даже не го виждам сега. И след тях, две къщи след тях, има също една уникална къща, която е, доколкото знам, проектирана от някакъв швейцарски архитект. Навътре така, с дворчи, имаше и шадраванчи. На времето те хора се изселиха в София. После някаква банка е продадена на някакъв баровец от забои от Костин Бротли, обаче човека е реставрира, направи и представлява така като уникат. Така, това е след тази алпийската, две къщи нататък, така ли? Да, а от дясната страна по посока на булеварда. Значи след на тая алпийски стил, която е, след двете къщи, тя е навътре така къща, тя се забелязва. То самата ограда, нали, интериора е направен и самата ограда, много уникална работа. Просто, а има и на улица Екзарховски, бившия академик Държавен, къща на Семерджиев, адвоката. На ъгъла с Пео Тодоров, мисля, че се пада. Тя също така е двуетажна къща, серкири с такова малко... На Пео Тодоров и на кое беше ъгъла? Пео Тодоров и... Пео Тодоров е Екзархиосиф. И Екзархиосиф. Да, на ъгъла точно. Добре. Тя даже мисля, че е обявена като паметник на културата, тая къща. Къщата на Семерджиеви, така ли? Да, на адвоката Семерджиев. Добре. Те пак се сещам за онзи мой приятел, дето вика, ние живеехме в къщи. Къде е къщата на Кочо Гюров, някой да ми каже? Пример. Или къщата на... Хайде да ни ровим костите. Ало! Сетих се за улица Йосиф Шнитер, която е дълга едва ли повече от 50 метра. Знаете я къде се намира? Тя е успоредно на Гладстон. Северно от Гладстон се намира, успоредно. Знам, знам. Има две много красиви къщи. Много хубави къщи, не знам чии са. Да, и... Също така, да. Добре. Мисля, че едно време съм разказвал, имах един приятел от Москва, кинорежисер, малко дисидент, и обичаше да идва в Пловдив, няколко пъти е бил на гости. И аз се опитвам да го водя в Стария град. Той погледна там и вика, повече не ма води. И вика ми, къде да те вода? Вика, остави ме да се разхождам по Шнитер и в този район. Цял ден можеше да се разхожда. Вика, това е Пловдив. Не е онова декор малко прилича. Та така съм запомнил. Има къщи, има. Някои къщи има, които не сме се вглеждали в тях. Има един тук колега, една къща имаше, Баухаус, която горе на покрива има басейн, ама къде не се вижда отдолу. Така, Светла Денчева беше до бившата градинката на улица Филип Македонски и Търново също има, до бившото руско консулство, къщата на Кочо Гюров. Ма тя не е негова, той там е настанен, което е Медикус Алфа. И след това отиди, мисля, срещу в там блок отиди да живеем, на цял етаж. Здравейте! Здравейте! Чак, само един момент трябва да се обадя. Ало? Само един момент трябва да се обадя. Ало? Да, казвам. Идеално. Подай ми нещо. Знам ги, да. Добре. Така, извинявайте, обаждат ми се да ми кажа, че утре... Говорихме за кой ще бъде гост, Георги Стаменов, кмет на район Централ. Така... Извинявайте, пак ще трябва нещо. Ало! 17.30. Здравейте!
Господин Тодоров, да. Подобни къщи на тези, за които споменахте по булевард Труски, има и имаше по улица Цар Асен. А също така има и една-две къщи от западната страна на булевард Руски след колелото пред Централна гара. Това е по посока на север. Да, да, тези къщи горе-долу ги знам. Стари къщи, така. Да. Господин. Добре. Една от тези къщи беше направена на ресторанче, след това с дворче, ама не можа да проби. Също финал тези стари къщи, па на един му откраднах колата, вътре му беше гараж. Това между другото. Така... Какво? Капана нищо не сме казали. Капана не знам. Има няколко къщи, там дето беше железарията е малко по-такав индивидуален стил. Също те като ансамбъл са интересни, капана. Отделен въпрос е дали днешния капан така трябваше да се случва. Сега по улица Христо Г. Данов или бивша Заимов, освен къща с нимфите, има още няколко много интересни къщи на Леона Рафте. Повечето са еврейски, знаете. И слава Богу, че Ивета Нави, една от най-старите пловдивчанки, съм ви показвал миналата година, издаде книга-албум на старите еврейски къщи, от които могат да се разбират и на кого са били. Между другото, от старите еврейски къщи има и на главната, на кой беше? Над магазина на Марко Яков. Една много красива къща. Това е както е малкия вход на театъра, служебния, и веднага в Авдясно, което си е семейна къща. Не? Там е бил, доколкото разбирам, магазина на Марко Яков, а може би горе е била и неговата къща. Сега, има една къща... Айде, не, няма човек. Има една къща, вчера минах, или онзи ден минах край нея. Ставало е дума за нея, която е една от най-грозните къщи, които могат да съществуват, и някои искат да я бутнат, но тя е пълна с история. Става дума на митрополит Панарет, къщата на трите вдовици, къде са живели три вдовици, които са искали да ги ограбят с някакви далавери. Трябвало да бъдат изхвърлени на улицата, ако не си платят някакъв дълг към някакъв мошеник. И тогава митрополит Панарет излиза там от Света Марина, ли му е било резиденцията, развявайки поли, отива в тази. Сеща ли са? Тя е излязла на улицата. Една сива, грозна, изкорубена къща на митрополит Панарет. Катърнича от планинални пазара в дясно отива и им плаща дълга и казва, докато аз съм тук, вие няма да мърдате и ще се живеете. Та може би заради тази история, тази къща е... да влезе в историята поне. И да се знае какви митрополити сме имали. Нищо за стария град, нищо не говорим за стария град. Някой може да се сети и да каже някоя къща извън и тези музейните, да ги наричам. Здравейте! Ало, слушате ли ме? Да. Ами, споменах ти Камшака, на Кочо Гюйвов блока беше срещу Сахарната фабрика, да, да, последния етаж. Да. А единствената къща в Камшака, която трябва да се спомене, това е в началото на Стария мост, края на Карловска. Беше и фурна. Тя в момента е западнала, но тя е единствената къща в Камшака. Там са били по-бедни хорицата. Но единствената къща, която трябва да се обърне внимание, сега е навела на Карловска и Марица, булевард Марица. Сещате ли се за нея? Да, да, да. Това мога да ви кажа. Добре. Не, чакайте.
мислих, че мислиш химикал. Мисля, че имаше и други къщи по Карловска, преди да започне строителството. Така... Здравейте! Последно, Стария град изобщо не трябва да влиза в тази анкета. Защото в Стария град всички къщи са уникални и те са просто няма смисъл да ги споменам. Тук по-скоро трябва да се концентрираме върху къщите извън Стария град. Така мисля аз. Добре. И не знам, аз казах, че е така. Моят сценарий е, че идват някакви известни чужденци или какви. И казват, ние тук официалните маршрути по интернет сме ги вече минали. Искаме да ни покажете къщи, които ги няма в официалните маршрути. Та, Стария град... Сега аз към Стария град, честно казано, имам... Не знам защо. Разберете ме правилно. Всеки пловдивчанин или ние едно време бяхме влюбени в Стария град, преди да бъде този град. Къщи бяха полуразрушени, ходихме, вадихме скоби, карахме шини и така нататък. След това, но беше града жив. В музея на Възраженето са живели 20 семейства, примерно. Стари гъркини изплуваха така. След това, слава Богу, той бе възстановен, но бяха изгонени хората. Това е тема, която умните пловдивчани още през 80-те години викат, градът е обезлюден. Той няма живот. Няма на кого да отидеш да почукаш на вратата. Банско, където също е архитектурен резерват, хората си вътре. И аз последния път, като бях в Банско и ги гледам, стоят си бабите по пейките. Примитат, приливат водичките и така нататък, плевят градинките. Тук Стария град няма живот. И особено пък направо ми опротивя Стария град, след като го нападнаха още 80-те години софиянци. Софиянци, тъй като те нямат стар град и идват тук на Гюзме. И ресторантите, мадамите и ние някой път сме и слугували, що дошъл софияница. Така че аз Стария град не стъпвам. Още повече, че тази архитектура я има и в други български градове. Има я, не знам си колко, и в турски, и в гръцки, и не знам си къде. Това е някаква средиземноморска или не знам си каква архитектура. И истинските туристи горе-долу не се впечатляват чак толкова. Те искат вътре да видят живота, да седнат, да намерят нещо по-различно. Така си мисля. Здравейте! Господин Тюрлов, извинявам се, обадя втори път. Да направим едно предаване за най-грозните сгради в Пловдив. Например, значи на първо място, абсолютно на първо място, без никакви съмнения, това е кашонът срещу католическата църква. Оттам нататък вече да предлагат хората. Аз всеки ден ми будя очите. Това е ужасна работа. Ужас. И на всичко отгоре още продължават да го строят. Вчера ли оня ден минах, още там работят. А вече го, кажи ли, че го открихме? Абе, какво го открихме? Добре, тук нямаме различни мнения. И няма кой да каже. Ей, утре като дойде Георги Ставен, ще може да го питаме след това. Няма кой да каже. Бе, извинявайте, направихме грешка. Наложиха ни, бързахме, чужди пари трябваше да усвоим и така нататък. Кметът Здравко Димитров, веднъж му казаха на тези тема, той мрън, то не е по мое време. Хубаво да не е по твое време, на твоята партия е. Кажи като пловдивчанин, не ми харесва грешка. Няма да го бутаме, айде. Ало! Здравейте! Сергей, добър ден! Аз не съм пловдивчанин кореняк. Знаем. Ми се струва, че до сега никой не спомена в отсечката на булевард Руски от светофарите на
срещу Търговската гимназия, на север, чак до булевар 6 септември. В тази отсечка на запад, вървейки към пожарната, към онази уличка там, диагоналната, павираната, не знам как се казва в момента, има доста запазени къщи, които са ми правили впечатление. В малките тесните улички, значи между булевард Руски и тази улица, която минава покрай пожарната, има доста запазени къщи с много хубава архитектура, многоетажни, 2-3, с четвърти етаж на тройка мансарда, за които до сега никой не спомена, но не е лошо да се поразгледа там, защото поне на мен ме е правило впечатление, че има доста интересни неща в този район, в тази зона. Вечен ден. Добре. Има, ама честно казано, и аз кога ще ми остане време, но пак казвам, от десетина, поне десетина от тези предложения ще ги снимаме, как ще ги отделим. Между другото, ние ще изчакаме да получим, може би, и писма, и други предложения. Ало! Здравейте, господин Тодоров. Здравейте. Мога да споделя с вас едно мнение, което никъде до сега не сте обявявали, като както тези стари къщи и т.н. Някъде да имате информация да е писано как в стария град отчуждиха собствеността. Кои бяха наследниците на тези известни фамилии? Как отчуждиха всичките тези къщи? Кой ги взе? И как сега общината по някакъв начин се опитват отново втора национализация или огражданяване на къщини? Тази информация никъде, абсолютно в нито една пловдивска книга не съм видял някой да я описал. Ще ми бъде много интересно тази информация по някакъв начин да излезе, може би за по спомени на тези хора, които са живяли и знаят за наследниците на тези къщи, особено за къщата Ла Мартин, мога да ви говоря доста работи. Благодаря ти, мъж. Добре, ми заповядайте да разкажете. Аз честно казано и подучувал съм как са хората са прогонвани, не знам с какво са възмездявани, как са изкупували стари мебели и ценни предмети за жълти стотинки. Как много от къщите след това бяха обзаведени с мебели менте. Ходеше се до Италия да се купуват реплики, както се казва, и сега влизат там, водят туристи, викат, ето една типична обзавеждане 19 век, ма който разбира, поглежда и вижда, че това е менте от 80-те години. Не, че може би не се е струвало, както е. Така. Здравейте. Здравейте. Точно затова искам аз да се обадя и да попитам някой да се обади в целия град в Пловдив. Да заведе един човек, където да намери някаква виенска мебел. Европейска мебел от преди 100-120 години. Такива каквито има в къщите на чурбажи, да речеме, както Пловдив са чурбажи и са стирал, в Габрово, в Бургас, да не споменавам в Руси. Влизаш в къщата, казвате, тази маса е от Виена. Това да огледало е от Виена. Или пък откъдето ще да там я. Има ли такъв случай в Пловдив? И преди споменахте, вие стария град. Стария град, старите къщи. На времето най-културният човек, най-високо. Първата къща на най-високо. И по нея надолу всичките къщи така. Нищо няма в старите къщи в Пловдив. Една мебелировка, една посуда, един инвентар няма от едно време. Всичко е ограбено, обрано и вътре всичко това е реплика. Добре, мисля, че има тук там. Не знам в Неткович ли, къде ли са ми казвали, че има.
Но помня, някой ми разказваше от тези екскурзоводите или беше, от кой беше, за 80-те години, вика, пристигат софиянци и сяда, вика, и то на кресло истинско, на сто и колко години, с седефени инкрустации, той вика си протегнал и с нокътчето чувърка седефчето, да го изкърти. Ей така, механично. Софиянеца, големия. Не, че всички са такива. Ало? Ало? Да. Ало, здравейте, господин Тодоров. Обаждам се отново. Значи, сега се обаждам по повод репликата на човека, който рече, че не е ясно как са завзети къщите в Стария град. Последното доказателство е един доста стар филм, наречен Подир края на света. Да. Там, колкото и образно, е описано всичко. Това е последното грабителство. Изгарянето на фотографчиницата на възрастния грък и т.д. Мисля, че всичко има обяснение. Добре. Ими... Така, сега, историята си е история, разбира се, тези неща трябва да се знаят. Въпросът е, ето стана дума, има ли къща с венска мебел, има ли къща, сигурно има някъде, оцеляла. Представете си, както ви разказах в началото, идват някакви туристи. Сега ще ви покажем една стара пловдивска къща с истинска венска мебел и там, примерно, собствениците, пенсионери, им се плаща и прибират и някой лев в паничка за това, че посрещат гости. Това, което ви го разказах в Италия и в други страни, хората печелят собствен... от това, че посрещат те туристи. По-домашно му ги посрещат. Даже в някои от тези италиански стари къщи може да си платиш и да приспиш в истинска къща от 18 век, примерно. Тук къде ще приспиш? Хотела. Ало? Още по-убедителен филм има и той се казва Вампири таласъми, за това как са били завземани имотите в Стария град и, и на другите по-апетитни места. На нашия съгражданин режисьора Иван Андонов. Помните да, го? Скоро говорихме за него. Да. Прекрасен филм, прекрасен филм. А пък на зрителя, който се обади за виенската мебел, има такъв обект, той е магазин, вярно, не е стара, тя е съвременна, но се намира на булевард Марица, север, точно до сградата на община Марица. Има един магазин за виенска мебел, който има интерес, може да отиде и да го види. Не му прави реклама, но има такъв магазин. Благодаря. Така, Димитрия Иванова ни е написала по почтата къщата на Борис Христов на улица Тракия. Там има и барелев, мислим. Има по Тракия, по Тракия има много интересни къщи. Има една реставрирана с частни средства къща, която заслужава да бъде упомената най-малко. Така, имаме 2-3 минутки. Сещайте се за къщи. Има една къща, като отивате към тунела, не е вдясно, където е Джаковата, а в ляво има също Баухаус, една къща, много интересна да си спомним. И една имаше разрушена, когато правиха тунелната улица. Ало! Извинявам се, че се обаждам. И също така да ми се повторя с казваното от уважаеми Живко Желев за къщите в, от улицата срещу пожарната команда, реда на гръцкото консулство и отзад Константин Фотинов, където е сахатите. Така до, де се казва, до площадчето след пожарната. В това пространство също има интересни къщи, наистина не са като тези от Стария град, но те са след
строени много от тях след Първата световна война, 20-те до 40-те години. Също така си спомням за къщата на фотографа Стаминов на улица Антим Първи. На улица Антим Първи. Това да, е другата страна на тази къща, където казахте за тези пионерския дом. Добре. Също така и горе на ъгъла, на Бурума, дето се казва, отдясно на доктор Проданов. Хубавата къща с голямия отпред двор, в дъното къщата. Тя не стар... Там живеше и неговата дъщеря. Ние сме на едни години мичка, една от най-хубавите девойки в Пловдив по това време. Добре. Имаме още едно обаждане и приключваме. Но утре, други ден, може да продължите още няколко дена, докато започнем да готвим филма. Здравейте! Здравейте! На Ангел Букурищли 16 се намира дома, бившия дом на архитект Стойков. А на кой номер? 16. Ангел Букурищли 16, архитект Стойков. Добре. Благодаря. Това беше 47-то предложение, ли? Така че има над какво да размишляваме. Пак казвам, сега като свърши, има всички координати, който иска допълнително да добави и да направим едно кратко филмче. Разбира се, да, но някой да ни чуе, защото обобщавам накрая. Това си е туризъм, който го има в големите умни туристически страни, а ние я караме с екскурзовод, който да не ги обидя, защото не съм ги слушал, не? Но доколко, който си пее лекцията, влизаш в музейчето, прибират ти по колко евро и фантазия никаква. Довиждане! Предлагайте в ефир по пощата Радецки 45 и по TV Клюмба abv.bg на телефони 032 63 04 19 и 0888 62 45 15. Фестивалът е част от културния календар на Община Пловдив.